край, брат. И на им пак не се покажеш. Не мога! Не съм готов, за мен снимам там. Следващия! Дай, аз съм трети след тях двамата, за да ги такова. Как го води и Милош, бата, няма само аз да правя глупости. Той има пъща, аз мисля, го плаща ли сте като го пъща? Не, още Защото брата не знам. Аз съм много пъща. Да, Не е толкова трудно, но аз нещо ще направя. аз съм след тебе веднага. Беги, Печо! И ти ориентирам яхната. Ядно падна. Падна си на ръката. Добре ли си, бе? Как? Добре ли си? Само като падна.